Бърн, фронтмен на легендарната група Black Sabbath, бащата на хеви метала, се качи на сцената за последен прощален концерт само преди 2 седмици. Събитието събра най-известните музиканти от рока и метала. Снощи семейството му обяви, че легендарният принц на мрака, както беше известен, е починал, обграден от любовта на своите близки. Фенове от цял свят, музиканти и колеги от Black Sabbath отдават почит на легендарния Ози Осбърн. Загубихме нашия брат, написа съоснователят на групата Тони Айоми. Благодаря за всички тези години. Много се забавлявахме, сподели басистът Гизър Бътлър. Спи спокойно, приятелю. Ще се видим там горе, написа и Род Стюарт. Скръпта си изразиха прочути музиканти от други групи, като Металика, Айросмит, Ролинг Стоунс и много други. Невъзможно е да се опише с думи какво означаваше Ози Осбърн за Металика, се казва в изявление на групата. Герой, икона, пионер, вдъхновение, ментор и най-вече приятел са само някои от нещата, които идват на ум. Ози Осбърн ще остане в паметта на меломаните с прякора принцът на мрака. Роден в Бирмингам през 1948 година, Джон Ози Осбърн напуска училище на 15 години и намира вдъхновение, след като чува Битълс по радиото. Спомням си първия път, когато чух She Loves You. Това промени живота ми, защото си помислих, че това е, което искам да правя. Именно пък първият албум на Black Sabbath от 1970 година променя рок-музиката завинаги. Счита се, че той поставя началото на метала. Днес той има десетки поджанрове и милиони привърженици по света. В края на 70-те години Ози се разделя с Black Sabbath. Соловата му кариера е по-успешна, отколкото опитите на групата да продължи без него. Феновете на Ози смятат, че това е показателно кой е бил истинският двигател на Black Sabbath. Ози Осбърн ще бъде помнен с Както разбрахте, само преди 3 седмици Ози Осбърн и Black Sabbath направиха своя последен концерт в града, от който тръгнаха Бирмингам. Днес новината за смъртта на легендарния принц на мрака е водеща за всички медии, както в Великобритания, така и по света. За реакцията на острова от Лондон включваме сега Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте! Ще ви покажа само как изглеждат някои от английските вестници днес. Снимката на Ози Осбърн заема цялата им първа страница, което изключително рядко се прави тук и обикновено е само за новини, свързани с кралското семейство. Но когато става въпрос за Ози Осбърн, не е присилено да е така, защото той не само имаше статута на крал на хеви метала, световен крал на хеви метала, той беше превъплъщение на силата на британския дух с необикновената си житейска история на проблемно дете, родено в индустриален град като Бирмингам, което стига на върха на музикалния връх, на световния музикален връх. И не само това, много хора са трогнати от факта, че след като дълги години той живееше в Америка, се върна, за да направи прощалното си шоу в града, от който тръгна. И не само това, той успя да събере 190 милиона долара за благотворителност. Също така много хора изпитват тъга, че той си заминава, но и са горди, че той избра Великобритания, своята родина, за последния си земен път. Така че те днес се стичат на много места, не само